Майстор Иван е решил да изработи за нас огледало с резбована рамка. Ще го отцвети с байц венге и предпази с лак на тимера. Това е някакси съвременна резба, защото да може да се пасва с интериора в дома. Първо се подбира материала и избрах липа, понеже от най-светлото може да стане до най-тъмното, може да се оцветява. Иван първо прехвърля скицата върху дървото. Това ще служи за ориентир при резбоването. Застопорява дървото. Проектът е готов, начертан е тук и сега вече моделираме. С помощта на различни длета, Иван внимателно ще оформи релефа на орнаментите. Меко дърво е първо на ръка. Този инструмент се казва кози крак, защото има формата на буквата В, козиножка. Старите майстори казват, то трябва да бръсне. Извивката на длетото е холкер, то е немско наименование. Не трябва длетото да върви срещу годишните, срещу жилите, защото се кръши. След моделиране, Иван ще сглоби рамката и е време за почистване и полиране. С помощта на шкурка изглажда всички повърхности. Ето, огледалото е готово, става само оцветяване, даже и без огледало влиза в действие. Ред е на естетичния завършек на рамката. И сега ще байцаме рамката с байц венге, марка Тимер. Трябва да си помагаме не само с гъбичката, но с четката, защото има форми за вити, където не може да влезе самата гъбичка. Байцът се нанася, за да подчертае резбата. След 20 минути продуктът е попил в дървото. Иван нанася защитен слой водоразредим лак Тимер, който ще съхрани красотата на дървото за години напред. Резбованата рамка е монтирана на огледалото. Това произведение на изкуството е готово да украси нечий дом и да впечатли с майсторството си.